Нека хора и аз съм Алекс. Добре сме в днешния филм. Нека да видим една много проекта, пълно старт на Док. И в тази проекта трябва да включим този скин на име Док. И това нещо видео да взема толкова купи, че да взема и тия 300 кредита. Тук направихме грешка. И всеки ден ще трябва да вземам това, след това и докато ще правя, докато не включа скина. И това след това. И до тук май няма скина за тук. И това е поредицата, хора. Ако искате, може утре ще кача още едно клипче, като ще играем на новия бос файт. Бос файт той май ще... Не, сега ще поиграем мъничко. Ще поиграем малко, ще изиграем една-две победи и сега и сме готови. Играем една-две победи с Колт. Защото Колт е много силен браулър и ще играе това. И ще изземем две победи, след това с поредицата. Това е една огромна грешка. И значи сега почваме поредицата. Почваме хора, почваме. Това було да уходи. Да ги разсейва. Емсто татка. Аз съм дед. Добре, един дед. Прави добре. Той е готова. Какво прави бе? Добре, за сега хора се справяме доста добре. Го оцелиха емсито. Ето Бел, което е гадно за нас. Сега много лесно могат да я убият. Они убиха го. Добре, убихме Белето. Айде, моля, умри! Добре, продължаваме хора. Оцелях. Пуч! Да. Айде бе, Франк. Франк не иска да трепе. И сега и него го оцелиха и сега ще умре. Не! Умрахме. Сега те ще се го възстановят бързо хора. Аз имам да им попреча да се го възстановят. Айде! Браво хора бе! Взехме. 9 и 100%. Хора, спечелихме първата ни игра. И старт Белото. Но все пак успяхме да направим нещо готино и спадна Реал. Моят коментар ми се падна Legendary. Преди няколко дена ми се падна Legendary, ама беше много, защото ми се падна усмивка. Падна ми се това как се нарича се? Смайли фейс. Падна ми се смайли фейс, което е много гадно. Ще си пуснем бос файта. Време е да играем на бос файт. Ще изиграем 2-3 игри. И ще видите как пробватявам. Много съм добър. Аз с този бос. Гледай. Пуч! Ай сега гледай колко правим. Вече му свалихме 7%. Добре, Белото на един много да тръпва. Добре, взехме още малко. Гледай какво става сега. О, не, ще му убият. Гледайте сега какво правим. Свалихме половината хора. Вижте колко бърза. За една минутка го отрепахме. Не. Един хит. Гледай сега какво става. Оставихме на много малко. Гледайте сега колко кръв му взимам. И това ще е до края на игра, което е много добре за нас. Гледайте колко кръв му взимаме.
А сега гледайте какво става. Всичко. Умряхме, хора. Остана много малко. Не трябва да умираме и всички наведнъж. И тримата наведнъж не трябва да умираме. Аре, ползвай го. Добре, бе. Това не му помага. Айде, пак го оцелиха. О! Айде! Мачка, убихме първа игра. Отиваме и към втора. Изпълнихме вече първия ни квест, който също ни помага за поредицата, защото имаме още 5 кредита. Да, знам, че е много малко. Скин е много трудно за отключване. Това е мечтата ми да отключи този скин. Аз не знам дали взима купи, но ще изиграм още един бос файт. И след това ще почнем да изпълняваме квестове. Защото аз имам хипер много квестове. И сега като минаме играта ще ви покажа. Имаме Пайпър, имаме това. Набрах името и това може да минава през влака. Ако го направи, мога да ви демонстрирам. Той ще бяга и се движи супер бързо. Макс също се вижда. Аде! Гледай са. Има 400 места, бе. Бягай. Един хит от тях гранатите. Да, бе. Набрах много един хит. Остава. Май тук направи така. Ръпа на този автоматика е много слаб на този гейм, защото бота гиганта веднага го разрушава. Или тази ятета на паразитите, или ги убива. Да, така кой. Не. Това има много малко. Ако ще да правим още такива яки рейки, ми пишете долу в коментарите и се абонирайте за канала, защото на 100 абоната ще правим още такива проекти. Ако искам само да подкрепите канала и не разделено втората игра на успяваме да победим и минаваме към квестовете. Квестовете ще ги оставим на страни и време нови квестове, да. 3 уинпеди. Виж колко квестове има. Тук. Значи, първо ще изгрем тук. 8 победи. Тук 8 победи с 700. Съм да я намеря. Тя тук беше. Ето я ще пусна фул и ще си пуснем на Soul Showdown. Ще късния квеста на Soul Showdown. Да, 5 победи. 5 победи ни е квеста на Showdown. Само на Soul, като на Dual Showdown нямам никакви квеста. Янцето е много силен герой, защото ама не е силен, като близко. Гледайте, колко да ни взима. Гледайте като е близко. Оп, само. Гледайте колко. Майко, то веднага. О, не. Не моля, не умири. Ох, добро телефон. Ами, где пауър? Това е Марима с песента, която тук ще казва. Не. Тук трябва много. Трябва да го забавим. Това много ми помага. Не, да. Не, хора. Да. Хора, бях да малко автотка, ще трябваше да направя едно нещо, но продължаваме и... Да, значи 5 победи. Направил сме да се трябва още 2.
първата игра да му съм убил. Вече имам 10 минути. I'm so gonna win everything. I'm so gonna win everything. Но съм малко разочарован, защото има още едно MC, което ме гневява. Пум-пум-пум, добре, не трябва да е баш най-далече. I'm so gonna win everything. Така. Фуч. Оставихме нищо. Айде. Let's go, boys. Много хора оцеляха. Само ние там да се бият. Един умря и Пам ще умре. Но да. Ето, умря. Откъде имаш 9 пауъра? Падваш на ранг 4 и... Дай това скоростно. Супер Евер? Другото искам да е Митик и Легендари. Имам много голям късмет. Почти винаги ми се пада Митика, но само 2 пъти ми се е падал герой. Браво. Това е много малко. Кача новия левел. Ето, кое ще го играя с Брок. Емсите е много ясно. Един вин батъл. Добре. Добри герои, има добри герои. Време да направим Виктори и Брок. Мога с Брок. Но Брок е много силен герой. Тук техния се провали. Фуджаки. Да, тя тръгва. Дай ги. Сега хора са малко ще афъкъл на видеото. Ще видим по-късно. Така хора, вече може би вече сме на шоудаун с 7 пауърата. Бих Джакито и Карл и сега не знам къде. Ето го! Поняха мачка. Мога и той стреля. Ама Брок има много рейндж. Той няма никакъв рейндж почти. Той също като емцата без никакъв рейндж. Браво, Лего! Айде! Убихме го, Виктори. И аз си спомняхме нов квест и не си поставя. Оп, добре, взимаме клеиците. Ето. Взимаме тия. И сега ми остана много малко купи. Много малко. Направили сме 3, още 5. Трябва да направим. Много малко ни остава хора. Колко нули е сложил? Една единица с 1 милиард нули. Даже безкрайно много нули. Вече първият е умрял. Ото Сърч идва Сърч. Ето там. Аз също имам Сърч. Хора, искате да направим пак проекта на Brawl Stars. Ми пишете долу в коментарите каква е проекта, примерно, не знам, да вдигаме определен проект, да правим определен брой купи. И тук се разсея дойш, защото едно и милионите не умрах. Поне не взехме, поне не изгубихме купи. И е време пак да играем.
Добре, време е. Пуч. Време е. О, вече виждаме първата ни жертва. Ето е Шели. Дойте ли ми? Не. О, чакай! О! Тата нищо! Ау! Изгубихме купа! Купи! Това ми се купи за Франк! То ми ще учи. Хора, извинявам се. Забавя Африка, защото ми падна един медал. Добре, хора, завършихме. Видяхме Африка за малко. Трябва да се оправя медал, защото падна. Хора, това ни е втората поредица в канала, защото има също една поредица на име Чупим бутилки, която свърши днеска и започна на 23 август. Почна тази поредица. И току-що умряхме. Но поне бяхме топ 4. И качихме нов Франк. И това е много добре. Още съм... Добре, тук 5 уимбата, тук още 4. Ами, почна. Ниша. Проспирам. Много бързо. Като гледам колко добре квеста е. Хора. Напред Чупим бутилки. Беше най-популярно. Бяхме най-популярните клипчета в канала, защото по стотици лайкове и хиляди показвания. Какво направи? Даже едно клипче направи за един ден. 6000 показвания и цели 100 лайка, което е доста добре. И това много ме радва, че вие подкрепяте канала и спечелих доста абонати, което е яко. Тук пак сме ранг 3 и ранг 4. Аз не съм много добър на Brawl Stars. Но ще се опитам да играя добре. Чакай, падна телефона. Аз играя от телефон, на мен молете за поредица на Fortnite. Да, аз имам Fortnite на телефона, но съм супер слаб. Може след няколко години, след 2-3 години, може след това, като задобра, или когато в някое друго клипче гейминг мога да ви кажа, че вече можете да ми пишете в коментарите за Fortnite поредица. Ама аз за сега още не мога, защото съм много слаб на телефон. Аз не знам как се снима от PlayStation, защото аз играя и от PlayStation Fortnite. Ако вие знаете, ми пишете долу в коментарите. Много ще ме любопитно. Ако ми напишете коментар съвети за Fortnite. И аз и на 10 000 абоната също ще направим съпортър код в Fortnite. И ще ви го кажа, когато ги набереме тя 10 000 абоната, не лайка. Бърках се. Не, вече видяхме първата ми мишена, която не е слаба. Ама тя почти умря, защото кол се взе за тази работа. Там мишена е супер слаба. Гледайте, там. Да, много е слаба в кърви. Тя почти ме уби. Пум. Ама тази вече беше много слаба. Убихме го. Шоудаун сме вече? Ние се Пайпър ли ми правим? Не видях. Чак стреляли. А не, всичко бум, който просто не отрапал. Пум. Не, остава на едно късче. Запак на ранг 2, което не е зле, нито е лошо. Тук е много тихо. Наистина. В момента е... Не знам колко се свърши. В момента е 9:20 вечерта и в момента майка и баща ми са легнали да спят. О, мага, не.
Още един брок! Още един брок! Мрях! Хора, вече ми стана гадно. Това видео вече е за приключване. Това видео ще свърши много скоро. След няколко минути. Трябва да правя само една победа и сме готови. О, не! О, ще убием! Бихме я! Мъни, ту не ме ви! Това беше. Добре. Ай, гледай, какво става. Убих. Чакай, аз не го видях бул. Как можах да умра? Ако беше това Макс Пауър, вече тези да сме. И Реар. Що винаги ми се пада само Реар? Много редко супер Реар. Вече не ми се прави Legendary и Микс. Това е 6 купи, това е хипер малко. Майко мила. Ще ми трябва 150 купи. Много. Хора. Ще ни отнеме много време. Добре, само един win battle и вече ще вземем още кредити. Това вече ми писва. Абе, почваме хора. Убийте го този Франк. Не. Thank you very much. Пуч! Не, този скин е нереален. Този скин няма убиване. Този скин не може да умре, хора, да знаете. Ако се опитате да се изправите в него, ви гарантирам смърт. И по-добре, ако го видите веднага да бияте, защото вижте какво става. Няма го, но има NC, която не е зле. Има и други, които не са зле. Като този Сквик, който се казва Даша. И гледайте какво ба. Чакай, умри. Няма се разберем така, пич. Аз малко ще се гръмна. Колко малко? Аз съм взел хипер малко тук. Той ти ще умре. И сега, на един хитър. Бих могъл и той. Мога? Той ще ми падна. Това съм аз. Аз ме цъх прегневен. Не, аз не знам какво. Аз нямам думи как да се опиша. Гледайте, той ме уби. Аз 3 пъти не успях да го оцеля подред. Все пак взехме доста копи и изпълнихме вече квеста. И гледайте какво става. 500-ката и вече взехме още едно. Както виждате, аз съм превъртял Броу Паса. Аз не знам. Много трябва фарма. Добре, ще играем с Бул. Чай на мен Бул. Няма да играем шоу вече. Къде е Бул? Аз каже Бо. Пит. Защо има толкова малко монети?
Аз имах и по-малко монети, хора. Аз мога да си купа нещо толкова малко монети. Аз наистина нямам думи как да се опиша. Не искам. Значи може да сме следните ни видеа на следните ни 3 видеа на чупим бутилки. Това беше края на поредицата. И в третия епизод имаше един нещо така. Хора, нещо такова казвах. И това просто гличване, защото там много се губи обхвата, защото това е там в село Храбърско. А тук сме си в София. О, чакай, ще умрем. Не е добре. Лъгато Сенди е много добър. Колко прави, бе, бомбата. Аз не го завиждам. Фърли ги там, ако се опита да намеря. Мога ще умре. Умря. Моля, умри. О, той умря. От влакчето. Ма, това загади. Или пък не? Да, не. Аз не знам, аз няма. О, бъдна. Не, той ще върна, пак умря. Вие ги взехме. Бегайте. Изчезвай. Ето се крия въгъла. Ора, тази игра е много тегъл вече. Ама е. Просто форметка по-урата. За късмет. Значи няма да умра. Идете са. Сенди. Аз ще спомня това на кости. Всички видове бурито ще закачим ваша снимка на стената. Turbo time! Много малко става. Не! Умрахме. Стате се. О, добре, че малко ще попълна. Не, тъпото гадно MC. Обихме. Не! Едгар! Много сте тъпни. Умря. Не! Тъпото ти MC да отида на тайна не. MC-то не знам какво му направя. Ще им прецукам главата на конца. И това им че е супер тъпо. Този Едгар е супер тъп. Всичко стана. MC-то гадното. Тъпо и взе всичко и са. Гледайте като взема един джем. Май ще умря, не? И са става така. Ама не като аз съм тука. Или като не съм тука. Айде, трепай. Точно се гали, бе! Еба си гадния влак мръсен! Са заради това влак губихме цялата игра. Изпълнихме нов квиз. Не! Това не ни помага. След тази дали сме изпълнили къде само 5 кредит. Аз искам да взема повече 300 кредита. Магът! Той не се пада силно игра. Желам двама Едгарта. Айде, ще умре. Паурата. Пуч! Умря.
Айде, ще убием. Преди. Айде. И то сте. Розата. Много добре. Все пак, къш. Не. Ай, та роза, не. Не. Умрете. Забавих ги. Мърче, че ги забавиш. Ще да умра. Също, което стане. Срочно ще да стане. Умри! Пуч! Умра. Айде! Let's go, baby! Успяхме. Както винаги, аз съм старт плеер. 7 кила. Много ми глична играта. Що ще да. Да свършим с този епизод. Продължим някой, който е хиперсен. Това Едгар, не знам какво ще му направиш. Това Едгар ми изкара кръв. И са това Едгар. Отива. Хайде бе, страхливцо. Как не може да убиеш една жена? Ето, направи на нищичко. А това Едгар ще отмъсти. А така бе, бори се. Умри! Той да бе! Старт! Бак! Майкар! Страхливец ми! Ти си голям страхливец, бе! Айде бе! Бегайте си! Изчезвай! Меч комбраси! Нитото! Добре, още един ден. Той е гарно. As the mountains. Day and night cannot dwell together. Хората. Чакай му дълго. Така. Не, често. Убий го, бе. Аз съм. Баща. My mind is clear.
Аз ли Кроме, ти се криеш в рата, Мишко. Гледай го, гледай ми се Едгар, спирам да умирам. Ама се продължавам. Като мишка. И гледай какво става като мишка. Боря се като мъж аз. Гледай 15 дям. Чувам влак. И дори да съм на малко кръв, все пак излизам да битка, бе. Ти само си жъм джейди, като мишката се скриваш. Да станеш стар плеер. 100% няма да станеш. Си ставаш клас. Хората ще ми долу в коментарите, той заслужава си да мърза вода. Гледайте го как се крие като мишка. Гледайте. Паси! Прави се на интересен. By the spirits. Майкото! Айде, умира. Пречел. Оставяме на малко съм! Айде! Не! I'm strong as the mountains. Fight for my ancestors. Парни! О, добре, как ми стресна. Гледай какво става. 15 джема. Трябва да правя. О! Айде, убийте я! Взму. Сели! Томаш! Аз се боря до край, хора. Не тук на колко съм, аз се боря просто до край. Гледка. I fight for my ancestors.
10 кредита. Но хората вече трябва да приключва. За съжаление, не беше усмешна в следващия епизод, хора. От мене, чао!